Не се пробвайте да хаквате в Fortnite. Да, те банват. Не само банват, те и други неща правят. Хардуер банват. Не е това, брат. Да, добре. Те правят леосуит срещу хората, дето. О, да бе, те ги съдят. Буквално могат да ви съдат, ако хаквате в Fortnite. И може да хаква на Fortnite къстъм. Ако ви пермабаннат, могат да ви съдат. Нали Джарвис са го съдили? Джарвис се казваш? Да, точно така да. Epic Games има тази политика, затова никой не хаква в Fortnite. Виж, що си мислите, че никой не хаква в Fortnite? Има хакери, брат, на турнирите. Ивчо го казва. Да. Дали бе? Нима хакери, брат. Те са си изяли бана спокойно. Особено на Инаист. Аз между другото един читър не съм виждал в тази игра. И аз не съм виждал. Литерали аз не съм виждал.